Центърът Европа директно в Сливен е част от информационната мрежа Europe Direct и се поддържа от Фондация Европейски младежки инициативи с финансовата подкрепа на Европейския съюз. Центърът покрива територията на Сливенска област, включваща общините Сливен, Нова Загора, Котел и Твърдица. Европа директно е информационен център, който помага на гражданите да намерят отговорите на своите въпроси за Европейския съюз. Той предлага всякакъв вид информация, свързана с Европейския съюз, включително за това какви са вашите права и възможности като граждани на Европейския съюз и как да ги използвате. Центърът може да предложи отговори на общи въпроси, а така също, ако имате съвсем конкретен и специфичен въпрос, може да ви насочи към най-добрия източник на информация и консултации на европейско, национално, регионално и местно ниво. Услугите, които предоставя Центърът Европа директно Сливен, са: отговори на въпроси по телефон, електронна поща или на място, касаещи европейските институции и правата на гражданите на Европейския съюз. Предоставяне на информация и консултации в областта на европейската интеграция в България, структурните фондове на Европейския съюз и европейските програми. Безплатен достъп до информационни източници, интернет зала, библиотека с актуални европейски издания и сателитния телевизионен канал Европа по сателит. Разпространение на актуална информация, новини от европейските институции, актуални обяви за финансиране, проекти, работа, стаж и обучение. Предоставяне на безплатни информационни издания с европейска тематика, права на гражданите на Европейския съюз, права на потребителите, история на институциите на Европейския съюз, европейски структурни фондове и програми за финансиране, околна среда и борба с промените в климата, европейско законодателство, детска образователна литература, възможности за намиране на работа в страните от Европейския съюз и Европейското икономическо пространство, както и много други. Организиране на публични събития, посветени на европейските приоритети – културни, информационни, обучителни, като Деня на Европа, Деня на Земята, Международния ден на потребителите, Ден на мобилността, семинари, информационни срещи, презентации и европейски уроци за ученици. Информационният център Европа директно Сливен се намира в град Сливен, улица Славянска номер 3, етаж 4. За улеснение на достъпа до европейска информация на хората с увреждания е осигурено информационно гише в сградата на Агенция 7 на адрес град Сливен, улица Генерал Столипин, номер 26. Телефон за връзка 044 622 141. Имейл адрес europedirectsliven@gmail.com. Интернет сайт www.europedirect-sliven.eu. Може да ни намерите също и в социалните мрежи Facebook и Twitter. За улесняване на хората от малки и отдалечени от Сливен населени места в достъпа им до европейска информация, Центърът Европа директно Сливен създаде 12 информационни точки, разположени в кметства и читалища в следните села: Тополчане, Блатец, Жельо войвода, Самуилово, Крушаре, Злати войвода, Гаврилово, Бяла, Стара река, Мечкарево, Кортен, община Нова Загора, село Сборище в община Твърдица и село Жеравна в община Котел. Ако имате въпроси относно Европейския съюз, може да се свържете и с контактния център Europe Direct Брюксел на безплатния телефонен номер от всяка точка на Европейския съюз 00 800 6 7 8 9 10 11. Услугата е безплатна само за стационарни телефони. Достъп до информация или съвети относно правата ви на гражданин, постоянно пребиваващо лице, предприятие или организация на Европейския съюз, предоставя и интернет порталът Вашата Европа.
информация и практически съвети за правата ви при работа, живот, пътуване или бизнес в друга държава на Европейския съюз. Информационен център Европа директно Сливен. Многочислени са инициативите и събитията на Европа директно Сливен от началото на 2013 година по повод Европейската година на гражданите. Един от акцентите на Европа директно Сливен бе популяризиране на понятието европейско гражданство. От 2013 година информационният център Европа директно Сливен има нова приемна структура – Фондация Европейски младежки инициативи. Центърът е част от информационната мрежа Europe Direct и се поддържа с финансовата подкрепа на Европейската комисия. Дейностите, заложени в работния план на информационния център през 2013 година, са посветени на комуникационните приоритети на Европейския съюз за 2013. Европа на гражданите и Европейска година на гражданите 2013, Стратегията за устойчив растеж и развитие Европа 2020. На 22 февруари 2013 година се проведе годишната координационна среща на регионалната информационна мрежа и партньорите на Европа директно Сливен. На срещата партньорите на Европа директно се запознаха с работната програма на Центъра за 2013 година, както и с целите на обявената Европейска година на гражданите 2013. Участниците обсъдиха ангажиментите и задачите на всеки партньор и поставиха срокове за изпълнението им. През месец март Центърът отбеляза Международния ден на потребителите 15 март. На главната улица беше поставен информационен щанд с полезни материали относно правата на потребителите и как те да се възползват от тях. На 12 март стартира конкурса за детска рисунка "Как виждам Сливен като част от Европейския съюз през 2020". Целта на конкурса беше да провокира въображението на най-малките жители на Сливен, как виждат родния си град през 2020 година, като по този начин се повиши информираността на широката общественост за стратегията на Европейския съюз за растеж Европа 2020. Конкурсът продължи до края на месец април, когато бяха класирани победителите и те бяха наградени на 9 май на специална церемония по случай Деня на Европа. Особено наситен на събития и инициативи беше месец май. Европейски урок Европейския съюз за младите в град Котел съвместно с Общинска библиотека Петър Матев и СОУ Георги Сава Раковски. В него участваха ученици от първи клас, които подготвиха викторина относно историята и географията на страните членки на Европейския съюз. Следващата инициатива бе изложба с рисунките от обявения през месец март конкурс "Как виждам Сливен като част от Европейския съюз през 2020 година". Изложбата бе открита на 9 май в информационния център. В целодневна детска градина Детски рай 1 се проведе празник и забавно състезание "Стъпка по стъпка към Европа", в което малките участници показаха знания относно флаговете, столиците и природата на европейските държави. На 29 май във Велико Търново се проведе регионален форум "Българската национална идентичност в общото европейско семейство". Форумът бе организиран от Европа директно Велико Търново. В него участваха над 150 младежи и пенсионери от Велико Търново, Елена, Свищов, Сливен и Шумен. Сливенска област беше представена от самодейците от Народно читалище Просвета 1910 село Сборище, което е информационната точка на Центъра Европа директно. През месец юни стартира лятна ваканция с Европа директно Сливен. Цяло лято деца на възраст от 7 до 14 години посещават занимания в центъра, включващи образователни игри, прожекции на филми и видео, четене на детска европейска литература, конкурси, викторини и други. Лятната ваканция в Европа директно продължава до края на месец август. През месеците юни, септември, октомври и ноември ще се проведат 4 информационни срещи "Европа за гражданите" в 4 общини на Сливенска област – Твърдица, Нова Загора, Котел и Сливен. По време на тези срещи гражданите и организациите,
които ги посещават, ще бъдат запознати с техните права в Европейския съюз и възможностите, които им се предоставят за работа, пътуване, стартиране на собствен бизнес, както и потребители в Европейския съюз. В края на годината, през месец декември, ще се проведе презентация за млади хора на тема „От активност към успех“. Целта е да се запознаят младите хора от Сливен с възможностите, които им предлага активното гражданство в Европейския съюз. С решение на Европейския парламент 2013 година е обявена за Европейската година на гражданите и е посветена на правата, проистичащи от гражданството на Европейския съюз. През годината се насърчава диалога между всички равнища на управление, гражданското общество и бизнеса в рамките на прояви и конференции в цяла Европа с цел обсъждане на тези права и изграждане на визия за това как трябва да изглежда Европейския съюз през 2020 година. През 2013 година се организират събития с образователна цел, особено за младите хора, относно правата на гражданите на Европейския съюз и по-специално тези, които възнамеряват да учат, да работят, да започнат свой бизнес или да получават пенсията си в друга държава членка. Договорите на Европейския съюз създадоха понятието европейско гражданство и всеки гражданин на Европейския съюз се ползва от редица права, сред които правото на свободно предвиждане и престой в друга държава членка, правото да гласува и да се кандидатира за европейските и местните избори и правото на петиция до Европейския парламент. Според проучванията на общественото мнение на Евробарометър, нивото на обществената осведоменост за тези права остава ниско. По време на Европейската година на гражданите 2013, вниманието е насочено към правата, които всички хора в Европейския съюз имат, благодарение на статута си на граждани на Съюза. Ежедневно тези права са полза за всички 500 милиона европейци, както и за европейската икономика. Благодарение на Европейския съюз, гражданите на държавите членки могат да пътуват, живеят и работят навсякъде в Европа. Част от ежедневието са финансираните и подкрепени от Европейския съюз програми, които имат за цел да сближат гражданите, особено в областта на образованието и културата. Общата цел на Европейската година на гражданите е да повиши осведомеността и познанията за правата и отговорностите, свързани с гражданството на Съюза, за да даде възможност на гражданите да използват изцяло своето право да се движат и да пребивават свободно в рамките на територията на държавите членки. В този контекст Европейската година насърчава също така ползването от страна на гражданите на Съюза на други права, свързани с гражданството на Съюза. Искате да знаете повече за Европейския съюз и за правата ви като европейски гражданин. Имате проблеми с Европейския съюз, но не знаете към кого да се обърнете за помощ. Местите се в друга европейска държава и имате въпроси относно практическите формалности за вашето семейство, работата, автомобила или здравното осигуряване. Пътувате или пазарувате в чужбина и се нуждаете от съвет във връзка с правата ви в Европейския съюз. Имате идея за бизнес, но не знаете как да я финансирате. В Европейския информационен център Европа директно Сливен може да намерите отговор на тези и други въпроси, както и да откриете полезна информация, помощ и съвети за вашия живот, работа, обучение и пътувания в Европейския съюз. Информационен център Европа директно Сливен.